представи ми времето. Той маршува време, какво да представиме? Той е мангалско. Едно и също. Времето показва, че е лайно. Вчера сме си бъркали по дупките. Какво ме снимаш, бе, помят? Ще щупа телефона, бе, кук. Айде, Не бе. гледай, бе, какво ми гледаш, какво ми гледаш? Какво ми гледаш, бе? Идиот, мастия. Цак, цак, чак, тръгълбака. От тръгълбака. От побия. Моя се вижда всеки ден. Нанси се казва Реку. Вчера сме си бъркали по дупките с кашу. Айде да си бъркаме по дупките. Спри телефона, край, стоп! Я, Какво още да нещо. кажа? Няма За какво да YouTube, кажа. давай. Моля ти се, сприти телефона. Хората ни гледат. Сега спри телефона, Сене. Не ме гледай. Какво ми гледаш? Какво? Е такова. Помяри мръсне. Аз се те оцеля с камъните.